18 пожара за месец в Русе. Още по темата след минути. Добър вечер, гледате новините на ТВН. Аз съм Николай Ангелов. Ето и още акценти от деня. Започва изплащането на коледните пенсии. Масови проверки по рибните магазини преди Николден. Днес е денят на доброволчеството. Днешният 5 декември е обявен за Международен ден на доброволеца. За една млада жена от Русе доброволчеството дава много повече, отколкото взема. Запознайте се с Ася Панджарова. За пръв път Международният ден на доброволеца се чества през 1985 година по инициатива на ООН, когато Международната организация приканва правителствата и неправителствените организации във всяка страна да изкажат благодарност към доброволците и да дадат гласност на дейността им. Ася Панджарова е на 22 години. Става доброволец, когато е едва 14 годишна. Доброволчеството при мен дойде като една много свежа идея, още когато бях в гимназията, в 9-ти клас започнах да се занимавам. Станах част от младежкия клуб тук в сдружението, където видях, че в свободното си време мога да оползотворявам по изключително полезен начин. Ася казва, че работата с други млади хора, които също споделят нейните виждания и искат да помагат безвъзмездно, е изключително зареждаща. Как доброволчеството променя живота й? Активността и проактивността са нещо, което е изключително важно за всеки млад човек. На мен доброволчеството ми даде тази възможност. Започва от човек, който се обучава, черпи и трупа опит. Споделя идеи и с времето развива качествата си до такава степен, че започва да взема участие в обучението на връстници, а в последствие става и младежки координатор. Пътят ми се разви до един момент, в който да мога адекватно да подпомагам работата на организацията, да подпомагам други млади хора, продължавайки да го правя доброволно. По никакъв начин да не искам за себе си нещо, а просто да получавам тези позитиви, които идват чисто като личностно развитие, защото те наистина са факт. Доброволчеството подпомага личността по изключително незабележим начин, казва Ася. Най-важното в доброволческата работа е желанието да работиш всеотдайно, без да очакваш нещо материално или нещо в замяна, което да видиш като образ готов. Доброволчеството дава своите резултати след време. Ася е убедена, че именно доброволческата й дейност е подпомогнала за изграждането на нейната личност. В един момент осъзнаваш колко много си научил и колко още предстои да учиш. Тя е убедена, че за един млад човек доброволчеството е много важно, тъй като темите, които то засяга, винаги са от изключително обществено значение и възпитават. Започва изплащането на пенсиите. Заедно с тях хората ще получат и коледните си добавки. Изплащането на пенсиите ще започне на 7 декември. С тях по-бедните пенсионери ще получат и по 40 лева коледна добавка. Редно би било на всички да има по-малко. Но сега просто разделят пенсионерите на две, едни срещу други. Не че 40 лева са някакви пари, които ще устроят някого, но според мен не е правилно разпределението. Коледната добавка ще бъде само за хората, които получават пенсия до 321 лева. Възрастните хора пък са на мнение, че не е правилно те да бъдат делени на бедни и богати. Това зависи от средствата, с които разполага държавата. Така че по-добре да даде на тези, които имат по-малки пенсии, а другите, които са с по-високи пенсии, нямат нужда от тази добавка. 40 лева са нищо. Така че по-добре да има за тези, които имат много малки пенсии. Защото един пенсионер, както съм аз, с 130, сега с повишението стана 170. И как да се изравним с тези, които имат 700 лева, които са 740 лева?
преводите на декемврийските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават парите си по банков път, ще бъдат извършени на 7 декември. Изплащането на пенсиите трябва да приключи до 20 декември. 18 пожара са станали само за месец в къщи и апартаменти в Русе. Това съобщиха от прес-центъра на полицията в града. Последният случай е от тази сутрин в Батишница, когато е пламнала къща. За щастие инцидентът се е разминал без пострадали. Само преди дни възрастно семейство от Русе се спаси от пламъците на собствената си къща. Огънят лумна посред бял ден на централна улица в града. Най-честите причини за пожарите през есенно-зимния сезон са неправилно боравене с печки на твърдо гориво и неисправни комини. Огънят тръгва и от нагревателни уреди и неисправни газови бутилки. От Русенската пожарна отново напомниха на хората да бъдат по-внимателни и да предприемат всички необходими мерки, за да не се допускат инциденти. Статистиката на пожарната обстановка през есенно-зимния сезон сочи, че най-често пожарите възникват в апартаменти и къщи и са вследствие на подценяване на мерките за пожарна безопасност. Водещите причини за пожарите са къси електрически съединения вследствие на амортизирани или технически неисправни електрически и отоплителни уреди. Най-застрашени при тези инциденти са възрастните хора и децата. И към предстоящия Николден. Близо 6 лева е цената на килограм жив шаран в Русе. Това показа проверка на екипа ни днес в рибните магазини в града. Продавачи коментираха, че повечето русенци търсят традиционната речна риба за празника, но има и такива, които избират морска. В един от магазините за продажба на риба срещаме пенсионерката Лиляна. Казва, че е дошла за да купи продукти за утрешния празник. Категорична е, че рибата трябва да бъде прясна и с люспи. Заради люспите, заради поверието, нали, че колкото повече са люспите на рибата, Такова благоденствие ще има в семейството. Винаги отделям по няколко люспички, като чистя шарана, давам на децата си да си ги сложат в портмоненцето. Освен шаран, русенци купуват и други речни риби. Сред по-предпочитаните са толстолоб и амур. Тенденцията при тях е малко по-различна, може би те по-предпочитат морската риба като цяло. Добър ден! Качеството на най-купуваната по това време на годината риба зависи основно от развъдника, в който е отглеждана, казват още продавачите. Предимно трябва да бъде за никой ден, трябва шарана да е люспест. Това е най-важното, понеже така е традицията. Да е по-издължен шарана, да не е много тумбес. Значи да е около 2,5-3 кг. Е доста добър за едно по-голямо семейство, да кажем. И да са му бистри очите. Суматохата по рибните магазини ще продължи и утре. Убедени са собствениците на обектите. По думите им, по традиция, русенци масово оставят покупката за Николденската трапеза за последния момент. Шуменци предпочитат да имат на трапезата си шаран за Николден. Цената на рибата е по-ниска от миналогодишната с около лев. Ден преди Николден интересът към рибата се засилва. Пред щандовете откриваме и Димитър Желев. Самият той е рибар и е категоричен за избора си. Вкъщи имам много риба даже, обаче съм решил да си купя едно шаранче по адет както му е. Димитър има и повод. Внукът му е именник на Николден. Така за празника той ще приготви трапезата. Той сега специално ще бъде пълнен. Там с булгурче, с предпоправки, стоисони. Според Димитър, цената на рибата е нормална. Клиентите, които я предпочитат жива, трябва да подготвят по около 5 лева за килограм шаран. Тези, които пък не искат да чистят рибата, имат опция за 8 лева на килограм. Миналата година по-силно беше. 6 лева, 6,50 беше. Даже вчера, предните 2 дена бях на 4,50. Сега последните 2 дена се дигна малко, 5,50 сега. Най-често клиентите избират риби около 2 до 3 килограма. По една. По една, по две. Много редко повече, така по 2-3. Нямат пари хората. Гледа да има нещо мъничко, но да има за празника поне. Стоката в Шумен се доставя основно от близките развъдници и язовири. Засилени проверки текат по рибните борси и магазини от екипи на Агенцията по безопасност на храните. Обходите се извършват съвместно с служители на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури.
Акцията тече на територията на цялата страна и ще продължи до самият Николден. Инспекторите проверяват всички търговски обекти, язовири, рибни борси и ресторанти, където се продава, приготвя и предлага риба. Съветите, които експертите от Дирекцията по безопасност на храните отправиха към потребителите, са да се купува риба единствено от регламентирани обекти и да се следи дали стоката е прясна. Най-лесно това може да се установи по хрилете, очите и люспите на рибата. А искам да е жива, иначе с полукото, така да е окото изпъкнало, бистро. Очичките по хрилете, по вътрешностите, когато не са раздробени, накъсани. Ами, аз не го познавам, бе. Ще искам да се има жив. На Николден винаги едем шаран вкъщи. Тя подскача направо, жива е, от водата я вадят. Ако има оследяване по люспите или ако очите са хлътнали, значи рибата е по-стара, коментираха от Агенцията по безопасност на храните. Хрилете също трябва да са свежи. По-старата риба има и силна миризма, посочват още експертите. Целта на проверките е да се гарантира легитимният произход на рибата и рибните продукти и да се предотврати всеки опит на недобросъвестни търговци за злоупотреби. 64-годишен пиян мотопедист катастрофира днес следобед на кръстовището на улиците Борисова и Панайот Хитов. Инцидентът стана около 15 часа и затрудни движението в района. По разкази на очевидци, възрастният мъж буквално скочил от мотопеда, който пък се ударил в преминаваща наблизо кола. Мъжът се разминал с леки травми, но направената на място проба за алкохол отчела 0,88 промила. До средата на този месец трябва да приключат реконструкциите, които текат в момента на неотворилия граничен пункт в района на Дунав мост. Очаква се с него да се облекчи тежкия трафик от и към България. Повече от 15 години изграденият граничен пункт пустееше въпреки налетите за неговото изграждане милиони левове. Сега ремонтът тече от месец и се очаква съвсем скоро да приключи. В реконструкцията са вложени над 1 милион и половина лева от държавата, които бяха отпуснати от Министерството на финансите. Теренът вече е прехвърлен като собственост към агенция Митници. Според плановете, на пункта се планира да има 4 трасета. Всичките ще бъдат за вход към България, а целта е те да поемат трафика от леки и товарни автомобили към страната ни и да се сложи край на километричните опашки от страна на северната ни съседка, които се образуват в момента. Сегашните трасета, които се използват на територията на Дунав мост, ще бъдат само за изход от България към Европа. Очакванията са новите трасета да приемат първите си автомобили в първите дни на месец. Русенец предлага новата магистрала между Русе и Велико Търново да носи името Дунав. Писмото е изпратено до ръководството на Агенция пътна инфраструктура и местните власти в Русе. Мотивът на Радослав Христов е, че магистралата трябва да има име по примера на съществуващите вече трасета. Според него като алтернативно наименование би могло да се използва и Мизия по названието на древната историческа област. Ще се радвам, ако предложението ми бъде обсъдено и прието. Нямам нищо против и други обосновани идеи от страна на заинтересованите граждани и институции, казва още Христов. Камерата, намираща се между двете бензиностанции на булевард България в посока Дунав мост, вероятно ще бъде върната съвсем скоро на мястото си. До сега съоръжението не беше в кутията си поради наложителен ремонт. Дали камерата ще се върне на старото си място или ще бъде наново, тепърва ще става ясно. Предстои да се обсъди и дали в Русенска област да се монтират още камери предвид трафика по пътищата в региона. И към международните новини от 5 декември. Сирия свали 3 израелски ракети близо до Дамаск. Междувременно над 500 домове в Калифорния са евакуирани заради огнена стихия. Следват подробностите събрани в хроника. Бързо разпространяващ се пожар в Калифорния стана причина за евакуацията на над 500 домове. Евакуирани са хора от Санта Паула, намиращ се на около 115 км северо-западно от Лос-Анджелес. Сред евакуираните са и близо 400 ученици от местен колеж. Пожарът е обхванал площ от 500 акра и обстановката се осложнява от ветрове с пориви до 120 км в час. Град Санта Паула е с население от 30 000 души. Властите поясниха, че град Вентура, който се намира на около 20 км югозападно и в него живеят 106 000 души, вероятно ще бъде засегнат от стихията. Според местните власти, един човек е загинал при пътен инцидент, свързан с пожара. Не се разкриват подробности.
Най-малко две постройки са изгорели до момента. В района на пожара поривите на вятъра са със скорост около 80-100 км в час. Пожарникари и самолети от Лос-Анджелис и Санта-Барбара помагат за овладяването на стихията. Хиляди домакинства са останали без ток. Противовъздушната отбрана на Сирия е свалила 3 израелски ракети и стреляни по военен пост до столицата Дамаск, информира Associated Press. Атаката е извършена тази нощ, но до момента не е ясно дали има жертви. Няма коментар от страна на еврейската държава. Сирийският център за наблюдение на човешките права уточни, че израелците са обстрелвали квартал Джамрая в Дамаск, където има правителствен изследователски център. Израел нанесе няколко въздушни удара по доставки с оръжие, които се смята, че са били предназначени за ливанската групировка Хизбула, която помага на сирийската армия. Евентуалното решение на американския президент Доналд Тръмп да признае Йерусалим като израелска столица ще доведе до прекратяване на дипломатическите отношения между Израел и Турция. Това заяви турският държавен глава Реджеп Ердоган. Той също така предупреди своя американски колега, че статутът на Йерусалим е червена линия за мюсюлманите, която не бива да бъде пресичена. Предшествениците на Доналд Тръмп на президентския пост отлагаха изпълнението на закона, като посочваха, че статутът на града трябва да бъде определен на преговори между израелците и палестинците. В края на ноември на съвещание в Белия дом Тръмп посочи, че е време САЩ да удовлетворят молбата на Израел. Срещу преместването на дипломатическата мисия на Съединените щати се изказаха държавният секретар Рекс Тилърсън и министърът на отбраната Джеймс Матис, които смятат, че такъв ход може да застраши американските дипломати и военни в Близкия изток и в държави с преобладаващо мюсюлманско население. Връщаме се отново у нас. Жертвите на тежката катастрофа край ловешкото село Микре станаха 10, след като в столична болница почина една от ранените жени. На 17 ноември край село Микре, след челен сблъсък между автобус и камион, загинаха 9 души, а 19 бяха ранени. Цялата група, в която бяха незрящи, се завръщаше от екскурзия. След тежкия инцидент, петима от ранените бяха транспортирани в София. В болница Лозенец бяха хоспитализирани две жени в критично състояние с политравми и множество увреждания. Останалите трима пострадали бяха настанени във Военно-медицинска академия. Продължава кампанията за събиране на средства в помощ на пострадалите, които са от Перник. Над 50 000 лева ще бъдат необходими за лечението и възстановяването на незрящите хора, които бяха тежко ранени при челния сблъсък. Всеки, който желае, може да дари за лечението им, като изпрати SMS на кратък номер 17707 с текст DMS Микре. Средствата могат да се даряват и на банковата сметка, изписана на екрана. Деца с увреждания в Силистра ще развиват двигателната си активност с зумба танци. Заниманията целят да им помогнат да общуват по-добре помежду си. Зумба тренировката събрава в една зала деца на различна възраст и с различна степен на увреждане, но всички с голямо желание да танцуват. Танци, които се очаква да им повлияят благотворно. Тези музикални ритми, тези танци и прекрасни движения на фона на музикална, приятната музика са нещо допълнително, което влияе върху двигателната активност на децата, върху техните положителни емоции. При децата, особено децата с увреждане, е доста по-трудно, но нашата идея не е такава, нали, да ги организираме като танцов състав, да се раздвижат крайници, горни, долни, психиката на децата, те са лъчезарни, слънчеви деца. Заниманията показаха, че децата усещат ритъма и се поддават на движенията. Аз съм с двете си дечица. Едното по-малкото е с синдром на Даун. Много добре им се отразява мероприятието. Танцуват, забавляват се. Всички деца с проблеми, мога да кажа, че обичат танци, обичат да скачат, да се забавляват, песни. И мисля, че им се отразява много добре като цяло среща и с други деца, повече социални контакти, да се опознаят децата, да се повеселят. В края на първата си среща децата оставиха цветен отпечатък от длани и си обещаха на следващата среща да украсят заедно и коледна елха. Започват проверки по всички болници в страната без изключения. Това заяви министърът на здравеопазването Кирил Ананиев. Проверките ще бъдат насочени към това дали се разходват правилно средства от лечебните заведения. Те ще се правят и от екипи на Министерството на здравеопазването, Министерството на вътрешните работи и прокуратурата.
От Министерството на вътрешните работи съобщиха, че се увеличават сигналите за нерегламентирано отклоняване на средства в здравеопазването. В рамките на месец екипи на икономическа полиция са проверили 195 държавни и общински болници, като в някои от тях са открити нарушения. 28-годишен мъж от село Одърци с диагноза рак спешно се нуждае от средства за лечение. Христо Иванов се лекува в клиника в Неапол, Италия, където са отстранени разсейките от тумора. За да продължи борбата с тежкото заболяване обаче, за сега са нужни 4200 лева за допълнителни изследвания. В момента е в къщи поради причината, че не могат да съберат нужната сума, за да се направят изследванията и за да се тръгне веднага на химиотерапия. Защото гледат колкото по-скоро да не може да тръгнат разсейките пак по цялото тяло. 4200 са нужни български пари. До сега са подпомагали агенции в Италия. Лекари са поели лечението му, са му плащали лечението повечето. Но за тази сума, която се касае в момента, просто не можем да я съберем. Гаранцията я дават 100%. Казват, че ще бъде излекуван. Докато в България, тук, където сме били, отказват тази терапия. Искам да се обърна към всички хора с добри сърца, които могат да се отзоват и да помогнат който се иска, който може. Благодарна съм на всички предварително. Има ли деца на семейство? Има 5-годишен син, дъщеря ми в момента е бременна на 2 месеца. Здравословното хранене е ключът към здрави и успешни деца. Това стана ясно по време на среща в Добрич, посветена на правилното хранене. Според специалистите, голяма част от проблемите при децата се крият в неподходящите хранителни режими. По време на срещата родители получиха ценни съвети как да хранят правилно децата си. Ценни съвети бяха дадени от специалиста Вили Хубенова, която обясни как може да се подобри имунитетът и здравето на малчуганите с природни средства. Друг съвет, който тя даде, е как да помогнем на децата, които често са уморени и не се справят с учебния материал. Когато храната, която поемаме, е неподходяща, цялата ни енергия отива в стомаха и ние не случайно се чувстваме изморени, независимо, че сме се нахранили. Простата причина е, че сме си хапнали онова, което не трябва. Изключително опасни са тестените изделия, които често се топлят в микровълнови фурни. Представете си този найлон, как се стопява, слепява с неговия химичен състав, с хлебното изделие, което е вътре. Вие давате отрова на детето си. България е на едно от първите места в света по детска смъртност. Наднорменото тегло е сериозен проблем за малчуганите и начинът на хранене в детството определя от какво ще боледуват те като възрастни. Именно за това говорим за хранене на децата, правилно хранене, защото сега ние решаваме дали като възрастни те ще боледуват от диабет, дали ще имат заболяване свързано с сърдечно-съдовата система, няма да виждат добре или друго. Много често ние претъпваме децата с лекарства или с други химични медикаменти и съставки, просто защото така сме прочели в интернет или така са казали по телевизията, че е редно. Търсете информация, която да бъде достоверна, която да касае вашето дете конкретно. Хидратирането на организма, правилното хранене и двигателната активност са определящи за здравето на децата. Три лами са най-новите обитатели в зоокъта на Павликени. Специално за тях е изградена къща, където вече са настанени една мъжка, една женска и един приплод. Бозайниците, които са разпространени основно в Южна Америка, са родени у нас, а предишният им собственик, който ги отглеждал в Търновско село, решил да ги подари на зоокъта в Павликени. От преди 2-3 месеца ми съобщи, че иска да ги дари на зоокъта, пък ние имахме голямо желание да имаме такива животни. Докарали са му ги от чужбина и аз му потвърлих, че много искам да имаме в зоокъта и той вика, тогава ще ви направя едно дарение и ще ви дам и трите. Хората се радват на интересните животни, сподели служителка в зоокъта. Тя е майката, а той е големия и син. И след това има друго малко пак момченце. Ами сега със сено се хранят, зопи слагам и сега в момента е с такова смески.
Зоокътът в Павликени е единственият във Великотърновска област. Там всеки може да види още мечки, вълци, маймуна, елени, виетнамски прасенца и други. Има над 200 животни от над 40 вида. Зоологическата градина в Павликени е създадена преди 50 години и то съвсем случайно. Ловецът Димитър Янков намира жива сърна, оплетена в мрежата на авджиите. Спасява я и така неусетно се събират още животни. Днес зоокътът работи всеки ден без входна такса. Фотоизложба «Марокко през погледа на пътешественика» представи шуменецът Венцислав Илиев. Тя е подредена в регионалната библиотека в града. Преди година Венцислав Илиев се завърна след няколко месечно пътешествие с велосипед. Той измина 15 000 км през цяла Европа и Африка. Маршрутът му премина покрай река Дунав през Сърбия, Унгария, през Франция до брега на Атлантика, оттам към Испания и Португалия. Венци излезе дори извън пределите на Европа и стигна до Марокко. Марокко, въпреки че се намира в самия край на този континент, древен континент, има много какво да се види, какво да се научи. Имаше много невероятни пейзажи, животните, имаше индивидуални животи, които само там живеят. В африканската страна Венци премина през Казабланка, Маракеш и Атласките планини, като достигна до входа към Сахара. Там именно открил и берберските племена. В Африка вече там хората живеят по един начин, по който вече ми не сме забравили, че сме живяли. Там забелязахме горе в племената самите хора как живеят. Те живеят по този начин, както сме живели преди 2-3 века. Сами се отглеждат културите на ръка. Венцислав Илиев има 4 големи пътешествия зад гърба си. Готов е и с нов проект, който ще стартира през април до година. Той обаче ще бъде осъществен пеша. Федерацията по волейбол е обявила конкурс за доброволци, които да помагат за организацията на предстоящото световно първенство по волейбол, което ще се проведе през следващата година в България и Италия. По думите на вице-президента на федерацията Любомир Ганев, ще бъдат нужни много хора. Затова ще бъдат търсени доброволци за градовете Русе, София и Варна, където ще се провеждат в боите. Междувременно стана ясно, че волейболният тим на Дунав Русе ще срещне отбора на Ботев Луковит в матч от втория кръг на турнира за Купата на България. Срещата ще се играе на 12 декември. С тази информация се разделяме. Още новини от региона и страната може да намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.